най-бързата процедура. Колко най-бързо мога да го... Колко по-бързо може да го проговорим? Снимем, да. Е, Саш, много бързо. Така, еми, как си, Габи? Добре, ти? Добре съм. Гледа ли филмите? Е, гледах филмите, очевидно е. От кой искаш да започна? По-скоро, да. Ние днеска сме на азиатска вълна. Тематика. Тематика, да. Еми, от кой искам да започна? Може би... може би от Old Boy. Знам, че... Не знам, то ти е прясно такова. Да, но той на мен ми е малко прясно. Защото преди ден го гледах, всъщност. Ти знаеш ли за какво става въпрос? Не, аз... мен ми го препоръчваха. Един приятел, нали, доста пъти ми каза, трябва да го гледаш този филм. Обаче нищо не ми е казал за него. И аз реших още да не чета, да не се разрува. В смисъл, гледала съм някои от откъснати сцени, тъй като, нали, синематографически е много добре заснет и са като, нали, учебник за кино по някакъв начин. Но иначе за самата история нищо не знаех. Ти беше ли шокирана от... Аз се досетих по едно време, че тя ще е дъщеря. Гордо, след като разбрах, че това цялото е, защото е пипнал как то е с сестра си, бях убедена. Буквално да. Просто... Между другото, аз бях по едно време убедена, но в началото, като започна филма и съм такава, бе... Нали, той е при полицаите, прави се на клон, супер пиян, така нататък. Аз викам, това сигурно ще е някакъв свеж филм, всъщност. Обаче, така се развиха нещата, толкова рязко. Въобще не, по средата вече така се чудя какво гледам. И как всъщност се е стигнал до там. Абсолютно. Аз си мислех, че ще е някакъв екшен филм от типа на той е бил затворен, Саша има ревенч. Ще ги убие, да, ще като Киано Ривз. Да, ами той реално се опита да си отмъсти по някакъв начин. Тоест, беше направено по гениален, не знам, извъртено така тая история. Не, той филм е добре направен, обаче цялото беше... На мен ми беше малко тегаво. Ами то си е тегаво. След това си като... Нали, аз ти казах, че си като ударен с нещо, защото просто не знаеш защо случва. Дарин, разбраш, че кой гледа с майка си, защото се знае за какво става въпрос и после някакво два дни не са говорили за това. Нормално, то целият филм е за инсест. Не знам дали можем да казваме инсест в YouTube. Можем. Гледала съм хора, които го правят. Не знам. Аз ти казвам, че добре. Може. В смисъл, гледала съм клипчета на хора, които говорят за някакви епизоди и за неща. Да, окей. Които го споменават. Няма как да не кажат. Не знам. Можеш. Целият филм е завъртя, нали, около тази тематика и това не е нещо, което е често срещано, нали, да гледаш. Нали, в Game of Thrones го има, обаче къде е, в кои филми си гледала нещо подобно? Няма, и в Game of Thrones някакси имаше го, но пак беше по-чил. Тук някакси толкова много емфасайзнаха на сцената, в която правят това. Да, правят. Да. И после аудиото, като плейнаха накрая човек, аз просто... Някакси толкова ме бъгваше. Мензо. И особено и физиономията. Абе, всичко беше толкова гадно. Всъщност. Беше ужасно гадно. Но да се върнем, нали, назад в самото начало и всъщност как той човек е затворен 15 години в някаква стая, без да знае всъщност защо е там. И какво се случва? Що го другират? Да... А той май се опита да се самоубие. Няколко пъти. Няколко пъти. Не му дадоха. Мисля, което просто може да поудееш. Той си е поудял по някакъв начин негов. Въпреки, че изглеждаше адекватен даже. Горе-долу. Не знам, просто получавам флашбакс. Ами, знам, че ти е... Ами, не на мен ми е много тегаво. Тегав филм е. Но и много... Много беше яко, много добър. Като избяга... Той не избяга реално, като го пуснаха и отиде при някакви тинейджърчета и взе цигарата. И самия сиквенс, как взима цигарата и ляга и те нещо си говорят, те му се правят, той си павка. Да. Все едно енджойва. Беше много чил сцена. Да, и когато всъщност тази сцена постави под въпрос, нали, дали
човек може да научи нещо, като е затворен, нали, в една стая, може да го все едно преобърне в истинския живот и да го направи. Абсолютно. Защото той всичко това, например, го е гледал по телевизията и се е учил някакви неща от телевизора. Той, нали, каза, че телевизора му е и най-добрият приятел, и любов, в смисъл и... Да, любов, нали, да. Любовница и еди какво си. И просто той през цялото време е гледал телевизия. И същото време излиза там и стуфва тия хора сам. Да, и дето каза, че реално погледнато не знае. Мисъл, телевизора няма как да те научи на това да прено на псовни и така да, да. Ще, нали, на това, да те използваха псува, някакви да, нови псовни се. Които не знаеше да, като думи. Точно не може да те научи на някои неща. Както и сега не може да ни научат, нали, техниките на общуване. Общуване. За жалост, реално много некомуникативни сме да, в сравнение с бабите ни, дядовците ни, примерно. Така е. И тъй като се договорихме за такава екшен сцената, имаше още една, нали, когато той ступа супер много хора. Тя ми направи впечатление, че е заснета... В смисъл, тя е един шот. Mm-hmm. И през цялото време камерата вървеше с него, докато той ги бие. Да, и беше много интересно, защото беше само от едната страна, смисъл, просто паралелно си вървеше с него. И това ми направи впечатление, че беше много дълго. Такова. И ми хареса колко истинско изглеждаше реално да... И него го, в смисъл, и него го пребиваха, и него го болеше, обаче той ставаше и ги беше, не беше някакво преекспонирано, нали, като а той е супер герой и сега тук да, може да ги пребие всичките. Пак се връщам към Киано, който наистина... Не знам, защото сеща много за... сега за... за този филм, как се казваше. Това за който говорих с Киано. Да, знам, обаче не мога да се сетя. Джон Уик, Джон Уик. Да. Да, за него си мисля, защото да знам, някакси като говорим за екшен сцени, си сещам той как се бие с много хора. Да, някакси реално. Такива, да. Не, аз точно в началото си мислих, че ще е някакъв такъв типичен екшен филм. Mm-hmm. И в момента, аз си вържа с Дерин, че в момента, в който почеха да си вадат зъбите, бях така... Има много гротеска неща. Доста. И е това с мравките, когато започнаха да излизат от устата му и той да се движи супер бързо, тогава аз мисля, че получих някакси не знам, параноя и нещо ме обзеди. Много гадно. И визуално от всякъде пръсна. Мисля, от тези сцени, които аз преди този филм да го гледам и да знам още, че са от него, имаше една сцена с двете клечки, когато ядеш суши. Mm-hmm. Се. Когато камерата мина през... Не се сещам конкретно. Значи, тази сцена го прави този филм. Не знам защо, но не знам как са го направили така, че камерата да мине през две клечки. Как да, става това? Как ти да е? Ти със сигурност ще се сетиш, нали, като го видиш. Да, да, като го видиш. Но... Да, много е тегъв. Не знам, някакво... Не знам. Мисля, оценявам, че е добър, обаче лично на мен ми е много тегъл инсест. Като... концепция изобщо. Да. И най Ама не би го гледала пак. Не би го, не мисля, че би го гледала. Аз май би го гледала. Ми, в смисъл, интересен е, обаче лично на мен ми е много тегъл от вас инсеста. То е нещо, което не... е много табу, няма как да го разбере един нормален човек, който всъщност няма такива да клоси, защото никой нормален човек не го прави това. Много е тъм. И то всъщност... И, фактор, и те не са искали да го направят. В смисъл, не говоря, нали, за вилана и сестра му и така нататък. Там вече е много по-криво. Но това, че нали, някой е... как се казва... Не магиосал, ами... Тя го беше хипнотизирал. Хипнотизирал. Някой е хипнотизирал и е налял толкова много работа в това двама души да се влюбят и да са реално дъщеря и баща, които не знаят, че са дъщеря и баща. Това е... Ми да, но той пък след това направи абсолютно conscious decision да забрави, че тя му е дъщеря. Човек, нормал... Той... Аз бих се самоубила. Не, аз директно не... бих се самоубила.
Защото забравяйки, че тя му е дъщеря, това означава, че той взима ясното съзнателно решение, че пак ще бъде с нея. Да, ма представи си, той се е влюбил вече в този човек. Как? Не може да ама разбираш, той се е влюбил. Ама да, ма преди тя да му е дъщеря, първо той я гледа по друг начин. Ма да, ама за мен е много сик това. В смисъл след това, разбирайки, че тя е дъщеря му, да, това според вече... мен и той иска да забрави всичко това. Не знам, за мен трябваше да си пръсна черпа и да приключи така филма. Това ли е? Еми, според мен така трябваше да... Просто за мен е... не мога да justify на това той като един баща, който знае, че изтривайки... Да, ма той никога не е бил реално баща. Еми да, ма пак това съществува излязло от тебе. От... В смисъл, да, от реално... тебе е създадено с твоя лична ген, кръв, ген... други течности. Да. Ами, то това е кривото. Обаче, не знам защо по някакъв начин оправдавам това, че той преди всичко се е влюбил. Ами, да, ама пак... Много е странно. Не знам. Не мога, аз не мога. Не знам също и аз защо още тогава, когато... Нали, той си умря. Не му помня. Не ми аз, да. Защото е много сложно да помня всички тия имена. На нашия, къде, вилан, mm-hmm. Ще му казваме. Той, нали, умря. Тогава беше момента и на нашия герой да си... Ми аз така мисля, защото просто за мен хубавото е, нали, пожертва се, за да може тя да не разбере, което беше някакво като бащинска постъпка. Е, нормално. Тя обаче... иначе щеше според мен тя да се самоубие. Аз не бих живяла с мисълта. Няма да мога да живея с тази мисъл в себе си. Ами да, обаче после пък решава, че е добра идея да го забрави това и да продължи да има отношения с нея. Нам беше много интересно тази сцена, когато той се гледаше в стъклото и сено се раздели на две. Аз това не го разбрах. Мисъл какво остава едната част от себе си, която знае. Ами, аз го разбрах като все едно поглежда се в огледалото. Да, и едното е... разделя се на две. Mm-hmm. Единия запазва тайната и си тръгва и устарява с всяка крачка и умира, а другия остава жив, само че не знае за тайната. Mm-hmm. Тайната... Оф, направо так... настръхвам от това много гадно нещо. Много е гнусно, човек. В смисъл... То дори не е гнусно, то е много... Не мога да го разбера. Някакси... Не знам, мен ме удря в стомаха. Ами мен... Това да. Фън факт, в Чункинг, нали, да. Супер много се върти California Dreaming на Дамао Хаджатапас. Знаеш колко много ми хареса тази песен. Нали, знаеш, аз че създателя на The Mama and the Papas, дъщеря му, когато била известна в групата, дъщеря му излязла с някакво, като била на 30 години и казва как дълги години имала връзка с баща си. Не. Да. Е, тук има свързаност между двете точно. Неща. Е, не, това е скандално. Аз... Според мен много... Не знам. Това е много дълга тема, защото нали, като си дете и понякога много можеш да се объркаш. Не, според мен... Нали, оттам идват... Нали, когато имаш тези... бащински, или какво си, майчински... Даде Ишус, или... И според мен идват от някакви такива неща. Не знам, много е странно, не мога. Тук да не говорим, че една от най-гадните изобретателни постъпки, които съм пишела, в смисъл някой да направи нещо такова. Не, то това е... За да ти го върне. В смисъл, първо заключвате за 15 години, след това те пускат, пишеш да... дъщеря си и след това ти казват. И след това, нали, в този филм беше много поучително това, че, нали, дори тази малка постъпка, дете изклюкарил за това, че той е спал с... Даже май не е, там само нещо са се... Ме не бе, те са били влюбени. Ама те са имали бебе, тя била бременна. Не, той каза, че тя не е била бременна, ами че реално погледнато... Той реално ги е видял как той там я
пипа. И е, тя го е видяла с огледалото, след което той е казал и реално оттам е тръгнала клюката, че тя е бременна от брат си. Тя толкова много се е стреснала, че е бременна от брат си и че е бременна с сина си едновременно племенника си, че е почнала да, реално да получава симптоми на бременна жена. Тя има фалшива бременност. Да, и тогава се е самоубила. И реално той това каза, че тя е забременяла не от него, ами от езика му. Езика на другия. Да, на... Но пак... От Айсун. Да, да. Не от него, а от езика на нашия човек. Толкова пъти повториха това име. Някакси се опитах да го... И за мен беше супер странно как той реално не е проблема на нашия човек, че ги е видял и е казал. Проблема е, че той изобщо е имал интимни взаимоотношения с сестра си. Да, така е. Но той е толкова ненормален, че дори не го осъзнава. Така. Че всичко идва от него. Реално той е виновен за всичко. Не е... Да. Не знам, лудост. Лудост е, но той няма как това да го... Няма той да си каже, да, аз съм виновен за това, че сестра ми е мъртва, защото аз реших да имам интимни отношения с нея. Няма да си каже това. Ще си каже, нали, трябваше да живее стара любов, а той ми е от нея, защото... Не знам, някакви такива неща странни са. Не, но споменахме тази сцена за, нали, училището. Много интересно решението на, нали, режисьора, чието име не мога да кажа, за съжаление, защото са ми много сложни тези имена. Но много интересно как представя времето и как, нали, всъщност нашия главен герой се връща във времето, но с неговия си външен вид, смисъл, не като детето, което е бил на тинейджера, ми се върна като себе си. Тук имаш и като тинейджер, и като... Да, така да. Е. Но просто беше много интересно, когато е това нещо, преплитането го имаше между реалността, миналото, сегашното и също в тази сцена, когато, нали, братът държеше сестра си, нали, на моста. И докато плачеше, той си променяше, нали, на тогава и сега. Да, това беше яко. Да. И това нещо ми хареса много. Имаше много такива решения взети, много, много добри. Не, то чисто визуално беше добро, просто лично за мен историята е прекалено тегава. В смисъл, така много е. Ми е, прекалено ми е гротеско и гадно и... Но всеки, който го гледа, според мен трябва да започне да го гледа, без да знае за какво става въпрос. Въобще. Не им спомнахме, ако някой... Е, не, то... Едва ли някой ще продължи да го гледа, нали... Ако, да. Ами да, така е. Трябва да напишем с големи букви spoilers. Защото не, ние насякъде, ние говорим само спойлери насякъде. Няма как да говоря без. Ние обсъждаме, нали, все пак филма. Много не знам. Трудно. Лично за мен беше някакво много, много психо. То психически те ударя. Такова... Карате да ти се доповръща. Буквално. Аз точно това ти казах, че след това исках просто да цъкам някакви рилчета и нещо забавно, нещо да видя, което да е толкова тъпо, за да забравя, че ми се е случило това нещо. Не, беше много бъгващо, особено и накрая, като цъкна плей бутона и просто почеха да се издават звуците, човек. И те си говореха някакви супер кринч неща в всяка сцена. Да. О, беше толкова тегаво. Много беше тегаво. Да, и това да го слушаш... Да, а той за това ли си отряза езика? Ами той си отряза езика, защото той, нали, му каза, че е забременял от езика на... Да, и той си отряза езика. Да. Той просто направи всичко, което му хрумна, за да се опита да го убеди да не го казва, да, на дъщеря му. И все пак тя не е виновна, наистина. Не, тя със сигурност, ама за мен то е малко фри. В смисъл, аз лично не бих си изтрил паметта, за да може... Знаеки, че това означава, че пак ще бъда с нея. Да. Не знам. Дай да поговорим за нещо по-свежо, като... Чунг-кинг. Не, че е по-свежо, Чунг-кинг експрес. Те са различни. Много са различни. Много по-спокоен е Чунг-кинг експрес. И много по-дрими, приятен... Има го това наистина мечтаното. Обаче също време и тъжно. Носталгично. Носталгично, точно. Постоянно носталгично чувство, все едно си го преживява този филм. И
в него и цветове. Абе, като цяло и двата филма може да кажеш, че със сигурност това си е много различно кино. Бръста и цветовете и си... Fun fact сега, тъй като миналия път обсъждахме за Квентин Тарантино, един от любимите му филми е Чунг Хинг Експрес. Аз съм гледала, той е нали имал едно време някакво предаване, където е обсъждал филми. Uh-huh. И мисля, че съм гледала епизода му за Чунг Хинг Експрес. Така ли? Да. Много интересно. И по тая тема ти казах и миналия път, че на мен много, и според мен той има много, не, че, той има много азиатско влияние във филмите си. Uh-huh. Като начин на снимане. Да, да. Да. Има го, абсолютно. Защото и сега е в този филм, например, в Чунг Хинг Експрес, имаше тези сцени, които са много забързани, също още в началото. Някакси времето влияваше по много странен начин на всичко. Mm-hmm. А и тук ми беше много объркващо, че имаме от едни главни герои, преминаваме на други главни герои по средата на филма, два сюжета се смесват и смисъл се разделят, защото са две истории в един филм, които не се довършват по никакъв начин. В смисъл, втората си се довършва. Тя е първата, но просто от първата изведнъж преминаваме на втората история и изведнъж тотално сменяме главните си герои, които досега нали са били младия полицай и тая русата жена. И след това изведнъж са другия полицай и нали, тази в закусванията. Да. И просто аз даже се върнах такава и да проверя точно точката, която това се променя и е толкова незабележимо, в смисъл, как остава другата история и така продължават. Беше яко това са на нас. Ох, беше много сладко. Беше много яко, да. Мен през цялото време ме жекваше та любов, която той изпитваше към Мей, как той се надяваше тя да звънне и да му чести рождения ден и как всеки ден купуваше консерви с ананас. И ми хареса, нали, това кво, че всичко има дата на годност, смисъл. Да, всичко, да. Свършва. Общо заето. Искам да ти кажа, че това име е Чунг Хинг Експрес. Му викам Чинг Чонг Експрес и после се виждам, че не е това име, но смешно. А то се казва така заради самия магазин. Мисля, това е самата закусвалня, в която работят. Не помня. Мисля, че така се казва самото място и затова така се казва филм. Възможно. Защото всъщност се развива действието в него горе. Да. Сме постоянно нещо там. Да, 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 да. Да. И в дома на полицията. Да. О, това беше... Не ти ли се стори много извратено? Точно това, където Мей ходеше да прави някакви неща в апартамента. А не е Мей. И тя се казва Мей. И тя ли се казваше Мей? Не помня. Те и двете се казаха. Може. Мей аз не съм Мей. Го гледала сега. А, ти сега не аз съм го гледала четири пъти, прено просто ако изявам още един път. Мислиш, че си го гледала сега пак. Не. Е, ми да. Ми достатъчно е един такъв... Аз честно казвам си мислих, че съм го гледала. И ти бях казала, че съм го гледала, да, не? Да, май. Обаче се окаже, че не съм го гледала. И сега го гледах за пръв път. Но си мислих, че съм го гледала заради Train to Busan. Имаше един такъв филм, пак е азиатски, много добър. И не знам, що ги избърках тия два филма. Но сега вече гледах и този. Да, не, аз просто съм гледала четири пъти, примерно, че ще го изгледам още един път, просто не, то... ще го намразя. Такова, ти наистина много си го гледала. Много, да. Аз като го гледах първия път, бях вау. После си го изгледах втори път сама. После съм го гледала още един път. Мисля, че сама един път с Вов. Еха. Добре, аз съм май. Аз съм май така с някои други филми. Тяма да спомнявам, но да. Мисля, че това ми е един от любимите филми. Ти си Квентин Тарантино 2? Аз? Е, да, ми. Аз Тарантино. Значи, трябва да очакваме някакви мастер неща да правиш. Да, реално с Тарантино ще правим заедно един филм сега. Сигурно сте се чули. И вчера, да. Вчера, да. Поздрави. Ще го поздравя. Той гледа, каза, че е фен. Той коментира удобно. Ма ти ги треш, за да не стане. Еми, защото ще стане много тъп, са. Тъп, ще има тези мисля, че е фейк според. Да, да, да. Холивуд, низове. Да. Ох. И какво? Ти помниш ли какви сте били? Нали? Аз бях... Аз просто като го изгледах, бях тотално... В смисъл, за мен този филм е абсолютен мастерпис. Той е експериментален, реално, което го прави да е още по-интересен. Много ми хареса лично на мен. Особено първия път, като го гледах с тая песен човек.
Ох, тази песен така ми се заби в главата. Аз просто винаги я свързвам от тогава с Точно това ще ти кажа, че аз сега мисля, че всеки път, като я чуя, това ще ми е някакво едно съм преживяла нещо. Да, да. С тази песен. Да, просто... Много такова, точно носталгично. И цветовете са много яки, историята е много яка, факта, че се преплитат така. Защото реално в началото той отива, нали, толкова много пъти до тази закосвания. Mm-hmm. И после свичваме тотално, но пак закосванията си остава някаква константа през цялото време. Да, да. Тя е място, откъдето се случват и завършват неща. Защото и тя, мейкато се върна, нали, от полята си там и така. Той я беше купил. Той беше купил, да. Което просто всичко се върти около това нещо. Беше, за мен това наистина е някакъв филм, който е абсолютен мастерпис и всеки човек трябва да го изгледа. Мисля, че е много трудно на някой да не му хареса. Ами, не, аз не го гледам. Не. А, виж, хареса ми. Хареса ми от много гледни точки, неща и така нататък. Но в сравнение с Old Boy, тъй като, нали, гледах паралелно горе-долу, и някакси малко отбой го засенчи. Може би защото беше прекалено рязък, прекалено, не знам, много неща случиха, въпреки че нали, Чунгкинг експрес е първи, в смисъл, 93-та или 4-та мисля, че беше той. И за времето си е наистина също гениално сниман. Някакси, като ги гледах така, малко ми, нали, не ми се изкачи толкова, колкото ми беше отбой. Не знам, за мен Чунгкинг експрес по-мой е като... Да, ние имаме различно, в смисъл с тебе имаме малко, нали, различни виждания за филми, но точно това е хубавото, защото на мен пък ми харесват точно тия малко по-суровите неща. На тебе по-спокойните и красиви. По-поетичните. Така е, по-поетичните. Но много ми хареса. Това не, нали, да. Няма как да... Да го пренебрегна, наистина много. Харесва ми. Също бях започнала да гледам на същия режисьор на Fallen Angels. Не знам дали го знаеш. Не. Има една много известна снимка на, в един като тунел, как едно момче вози на, нали, мотор с едно момиче. Със сигурност човек си я виждала. Това е един от най-запомнящи се имиджи, такива свързани с кино, защото насякъде се разпространява. Бях започнала да го гледам. Наистина има много сходни неща, нали, с Чунгкинг експрес. Ми се говори визуално, не по историята. Не знам, защо не го догледах, май заспах. Обаче много са му красиви на този човек филмите. Просто много красиво ги пратят цветове. Цветово със сигурност, да. Точно. Някакво сено е нереално реално. И много се усеща самото място, на което са. Мисля, те са в Хонг-Конг и всичко кръщеше. Хонг-Конг. Абсолютно. Да. Не, че съм била в Хонг-Конг. Не, ама многото народ, малките стаички, които са... Фофо е бил в Хонг-Конг и като го гледахме, каза, че точно това каза, че много добре е репрезентиран. Да. Защото аз не съм била, но забелязах някакви такива типични неща, нали, на палиците и бързото хранене и да. О, имаше една сцена, където бяха полицая седеше и си пиеше кафето или там идеше и тя го гледаше, просто аз седи и го гледа и всички хора някакво супер бавно минават, обаче виждаш как се сменят супер много хора, те просто... Той стига ръката и представяме се сменят супер много хора, те някакво все едно са на slow motion, само те... Да. Беше яко. Да, не го помня. Но... Така като цяло много добър филм. И двата са много добри, просто... И двата са много различни обаче. Да. Цялостно, смисъл, то дори историята, едното е някакво... Е, любовна история. Смисъл, аз определям Чунгинка като любовно, драматично, комедия даже бих казал, защото малко има комедийни нотки, които аз не намерих за забавни, но все пак бяха... Какво? Много харш. Не. Те се усещаха, че са забавни. Просто моят хумор е различен. Но въпреки това, например, всичките този voice-over, който използва, много ми хареса страната, как представяха и любовта, и привързването, и всичко това около
плюването като цяло. Много добре пресъвано. Аз от една страна май се много нахраних, обаче наистина много харесах този филм. Ето, няма лошо градивна критика. Е, не, само казах за комедията, иначе всичко друго е супер. За мен всичко си беше. Смисъл, не, Да. има някакви слаби звена, разбира се. Но аз, щом съм гледала 4 пъти, иначе доста ми харесва. Да, така е. Аз Докато... бих и него гледала още един път. Не, аз отбой не мисля, че бих. Прекалено Еми, за затормозяваш ми. аз ще гледам Олдбой със сигурност след 5-6 години. Може би Да, някой ден може. Чунгинг Чинкунг експрес. И го гледам скоро. Би го гледала с някой просто, за да мога да го обсъдя. Така. Иначе, не знам. И другите му филми би гледала. Наистина много са свързани като, не знам, усещане. Да. За това може би е хубаво да, ако почнеш да гледаш някой режисьор, да му гледаш и още нещо, нали, за да видиш общо взето как са свързани по какъв начин. Да, и да добиеш представа за Да, гледните му точки и точно. по-ясно да разбереш креатив decision-ите му. Да. Но и двата филма са толкова оригинални. В смисъл, тези истории, които са измислени и не Няма знам. нищо подобно. Да, точно. Наистина, го бяхме казали за последно, между другото, за, нали, Everything Everywhere, че няма нищо такова подобно, мисля, че. Но тъй като тия филми са още по-различно нещо от това, нали, тук не говорим за някакви супер сили, някакви галактики, нещо такова. Говорим за тотално човешки неща, които се случват, истории, които са измислени от човека, без да има някакви супер ефекти или нещо такова. Просто те са супер добри. А, Геннади каза, че трябва да направим за The Shining. Аре да гледаме The Shining и втората му част, която аз не съм гледала. Окей, Добре, защото аз искам да я гледам, защото не знам, има някакви странни смесени чувства за нея. добре, айде тъкмо да Добре, угодим значи... на гетите. Добре, нека угодим на гетсте и за следващия път ще гледаме The Shining и неговото продължение от преди няколко години, което... не помня как се казваше, доктор Реди, кой си нещо Да знам, ще странно. видим. Ще видим. Да продължаваме с това.